Тази сутрин продължава Лютви Местан вече в студиото. Здравейте! Добро утро! Отдавна не сте ни гостували. Как сте? Благодаря. И вас ви намирам в добро настроение. Благодаря. Добро настроение. Винаги всяка сутрин. Как ще коментирате коалицията, за която си говорихме преди минути? Помолих ги да коментирате вашата. За нея ще говорим след малко, разбира се. Татяна Дончева с Румен Петков, АБВ, Движение 21. Да, в резултат на тази коалиция, мисля, че придобиват реален шанс за прескачане на 4% бариера. Определено. Могат да влязат. Могат. Всичко ли може да се прости в политиката? Всичко ли може да се преглътне като думи, казани един към друг, един срещу друг? Политиката наистина е изкуство на компромисите, но има един предел, след който компромисът е равен на предателство и обезсмисля политиката като дейност. Така че да, много неща могат да се простят, стига да не са достигнали онази граница, след която политиката почва да губи своите основи. А това са базовите принципи. Сигурен съм, че може би сте чували тези думи, но да питам тогава, когато си говорим за компромиси, за думи, които могат да бъдат преглътнати. Местан не може да е в нашите редици. Местан е най-зависимия от Доган. Местан – оратор на полуистини. Кой ги казва тези неща? Не си спомням кой ги е казал тези неща, но това е един поглед назад. Помогнете ми. Корман Исмаилов е това, който доскоро беше председател на МПСД, партията, с която вие се коалирате сега в Обединение ДОС, което ще участвате на изборите. Да, партията има нов лидер, пред нас има нови предизвикателства, които ни задължават да отправим поглед напред. Няма да гледаме назад с господин Орхан Исмаилов, защото пред нас стои едно огромно предизвикателство, което и той, мисля, че той го каза на пресконференция или в ваше студио на BTV, че няма да позволим сенките на миналото да попречат на това, което искаме да реализираме в Обединение ДОСТ. Политиците винаги обаче намирате правилните думи, за да кажете, че нещо ще бъде преглътнато. Това е изкуството на политиката. Ние, ако не намираме правилните думи, няма да бъдем в това студио. Да, но думите са важни, нали? Те тежат. Ето, в началото беше словото. Корман Исмаилов казва, че нямате място там. Част от анализите са за това, че е имало натиск от чужда сила, именно неговата партия, да се коалира с ДОСТ. Коя е тази чужда външна сила? Турция. Турция? Да. Ама то господин Ердоган и без това властва в това студио и тази сутрин. Знаете ли как? Може би не се сещате. Предполагам, че сигурно сте измислили някакъв вариант, в който властва. Не, с израза паралелната държава. Най-често използвания израз в предходния ви разговор беше точно за паралелната държава. Между прочим, този израз властваше и на Конгреса на БСП, защото и госпожа Корнелия Нинова ще се пребори с паралелната държава. Изразът паралелна държава е продуциран от господин Ердоган. Този израз е стилистично маркиран, между прочим. Много ми е интересно как се следва този човек, който много често го сочите като едва ли не проблем за България. За него ще си говорим след минути. Отново визирате на места на нечия чужда държава. Да минем към темите, господин. Да минем към темите, но все пак да минем към коалициите. Кое ви събира с човек, защото все пак ще бъдете заедно с Корман Исмаилов. Нека да го чуем. Нека да го чуем. Той е преди време. Но Корман Исмаилов не е председател на МПСД. Но е част от МПСД, нали? Не зная. Вероятно е част. Когато Местан беше поставен на поста председател, аз казах, че в ДПС става една рокада. Тоест царя и топа си разменят местата, царя става по-защитен, а се дава възможност на топа да се развие в играта. Във времето така се получи, че поставения, по друг начин казано, за изпълнителен директор на корпорацията ДПС Лютви Местан, се помисли, че е мажоритарен акционер. Един най-важният въпрос, който бихте му задали, ако го видите на среща с хората. Защо се страхува? Само това бих му задал като въпрос. Този въпрос е зададен в друга реалност, между другото, когато вие бяхте изключени от ДПС. Защо се страхувате? Това наистина е въпрос, който е зададен в друга реалност. Аз мисля, че съм в това студио, господин Екимян, ако не възразявате, за да бъдем в днешните реалности. Възразявате ли? Ако не, ще говорим за миналото. Ще говорим и за миналото, защото то е много, много важно. Аз ще ви върна към нещо друго, което също е важно като позиция. Мисля, че един човек, който се бои
не създава алтернатива, която разтърси Движението за права и свободи. А не смятате ли, че може да се позовем дори на Орел за това, че който владее миналото, владее и бъдещето, господин Местан? А който не си спомня за миналото, най-вероятно ще допусне същите грешки в бъдеще. Така е. И затова много често и ние се връщаме към миналото, но не като самоцел, а като жалони към бъдещето, които откриваме в това минало. Добре, какво казвате сега? Нещо много, наистина, не знам как да го, революционно ли да го определя. Ето, извадил съм си още един цитат за ДПС, между другото. За ДПС, които са... Пак ли от миналото? Не е от миналото. Говорите за ДПС и за справянето с ДПС и с сараите. Борба срещу сараите. Цитирайте. Ето, цитирам, дойде времето, така, европейска демокрация без сараи. Европейска демокрация без сараи. След 27 години ще освободим избирателите, стотици хиляди избиратели от олигархичните и корупционни окови на ДПС, българския бизнес и българската икономика от менгемето на сараите. Това са думи на страхлив човек. Така ли, господин Екимен? Ама вие бяхте част от сараите. Не. Моля. Вие бяхте част от сараите. Естествено, аз бях част от ДПС, но не бях от образованието сарай. Ако вие не сте направили тази разлика, сега ще се опитам да ви помогна. Сараите са политическо образование, което пази кошарата си, пази хората си. Никога не ги изхвърля и не ги изключва. Не всички членове на ДПС са част от образованието сарай. Това е паралелна, но властваща над ДПС структура. И за тази партия гласуват традиционно близо 500 000 избиратели. В основата на вота, на които е желанието да се здобият със своите права и свободи. Това е едната реалност. За това още първите дни след изключването ми от ДПС разгърнах достатъчно доблестно, бих казал и смело, тезата за амбивалентната същност на Движението за права и свободи. Едното лице, красивото либерално лице, за което гласуват избирателите и десетки хиляди членуват в тази партия, и другото, олигархичното лице, което използва искрения вод на стотици хиляди български граждани за целите на олигархичния кръг. Ето, не бях част от този олигархичен кръг, бях част от ДПС, опитах се да я променя. Чуйте, разделяте нещата и насочвате от нетърпение да зададете въпросите си, но нека да завърша. Понеже казвате... Вие защо не правихте тази разлика, защо не ги говорихте тези неща, докато бяхте в ДПС? Докато бях в ДПС, съвсем смело се опитвах да променя тази партия. И вие знаете какво се промени за тези 3 години. Битката с мита за проруската партия. Смятах това за мит. Наивно, може би, но смятах това за мит. Този мит се оказа жестока реалност. И точно заради този десен курс, заради тази категорична евроатлантическа линия, бях изхвърлен от тази партия като чуждо тяло за сараите. Сараите не изхвърлят своите предани изпълнители. Сараите се саморазправят само с тези, които като ценностна система влизат в колизия с тях. Касим Дал бил ли е част от сараите тогава? Нека да кажа. Всеки един от нас извървя своя път, за да види онова второ лице в амбивалентната същност на Движението за права и свободи. Самият факт, че и той, и аз бяхме изритани от тази партия, показва, че сме били част от партията, но не сме били част от образованието сараи, които разяждат социалната и демократична тъкан на България. И решаването на проблема с образованието сараи е кардиналният проблем на българската демокрация. Решаването на този проблем не е по силите на другите партии, в това число и на десните партии. Този проблем ще го решим за ние. ДПС, а не за сарай, нали така? Те не виждат сарай, не препознават сарай. За първи път, господин Хекимян, за първи път с Обединение ДОСТ, тези избиратели след 27 години вече имат своята много силна, реална алтернатива. И ще видите, че на тези избори тази алтернатива ще направи своя качествен пробив.
Движението за права и свободи може би още не съзнава, но вече се намира в епицентъра на един качествено нов морфичен резонанс, който ги тресе. Затова са и тези атаки срещу Обединение ДОСТ, затова са митологемите за протурската партия. Опитвам се да ви обясня смисъла на образование. Винаги може би понякога е различна. Исках да ви върна към едни ваши думи, между другото. Анти-ДПС говоренето се превръща в параван, зад който се прави опит да бъдат скрити реалните проблеми на днешното управление и още вие сте казали, че... Вие подготвите ли цял сборник от много е важно кой какво е... Аз вече отговорих на този въпрос. Това е битността ми на член на ДПС, който в момента вие най-ярко говорите анти-ДПС. Смяташе, че може да промени тази партия. Битката ми да промене партията срещна съпротивата на почетния председател, който ритуално в тоталитарен стил се саморазправи на връх Коледа през 2015 година. Малко преди рождения ви ден. Актът на самия рожден ден. Актът на изключването показва, че не съм бил част от образованието Сарай. А вие щяхте ли да си тръгнете? Е публичен факт, че съм бил част от Движението за права и свободи. А щяхте ли да си тръгнете, при условие, че не сте съгласен? Не, нека да кажа. Нямаше да си тръгна. И те го знаех. Щях да продължа битката, за да променя Движението за права и свободи отвътре и евентуалното ми преизбиране щеше да бъде израз на подкрепа за политиката за промяна, която водя. Мисля, че разбраха, че това е истинската опасност за интересите на сарайското образование и затова взеха мерки предварително. Но благодарен съм им за акта на изключването, защото начина, по който конформистки всички онези, които ръкопляскаха и за декларацията за сваления самолет, гласуваха безропотно за предложението, показва, че тази партия е непроменима отвътре. Аз им благодаря за изключването, защото него ден... Тази партия ДПС отново, нали? Не партия Сарай, защото няма такава, да кажем. Аз се здобих с свободата си и сега, чрез обединение ДОСТ, в което влизат партиите ПП ДОСТ и политическа партия МПСД, ние наистина ще предложим една много силна алтернатива на българските граждани, на тези стотици хиляди, които преживяха трагедията на възродителния процес. И тук искам да чуете нещо изключително важно. Това са същите хора, които през май 1989 година разклатиха основите на тоталитарния режим на Тодор Живков. Ако през 90-та година демократичната енергия на стотици хиляди граждани беше включена в демократичните сили, нямам предвид СДС, говоря като родово понятие в демократичните сили, днес България щеше да бъде с далеч по-радостна съдба. Преходът щеше да бъде по-ускорен, по-качествен, по-категоричен, но външно-политически, злокобен, антидемократичен сценарий включи тези хора под крилото на ДПС и чрез ДПС се осъществи и външно-политически контрол върху политическите събития. Това постави траен отпечатък върху прехода. Той се забави, защото в критични ситуации вие знаете, че винаги се взимаше страната на левите сили, на БСП, а в още по-драматични ситуации се взимаше страната и на анализа на тези години според мен може да бъде безкрайен. Този анализ вече е интересен, защото показва, че днес същия този проблем стои с не по-малка сила пред българската демокрация. И докато не се реши проблема с сарайското образование, България няма да има нормална демокрация. Добре, да казвате сарайското образование. За разлика от репликите, които цитирате, за разлика от примерите, които дадохте за едни или други изказвания, това, за което говоря,
има пряко отношение към бъдещето на България, към развитието на българската демокрация. Разбирате ли, след 5 години не може да се кажем, че тези думи, които сте казали сега, не въжат и вече говорите нови думи. Затова ви връщам към старите слова. Делян Пеевски част ли от тези сараи, това образование, за което говорите толкова анти тази Важна е, мисля, че и друг път съм ви казвал тук, важна е типологията на това образование. Отделни фигури ще се сменят, но системата ще остане, докато не се разгради. Това вече не е проблем на персони, а е проблем на система, която ще произвежда подобни системи непрекъснато. Едни ще загубят своята актуалност, ще дойдат други, но докато не се разгради образованието, самата система... Да или не? Бил ли или не? Или е? Това е повече от естествено. Вие задавате риторически въпроси, които не знам каква цел крият. За да задам следващия въпрос. Защо беше предложен за председател на ДАНС, при условие, че вие твърдите, че сте борили системата отвътре? Нали това си опитвам да ви кажа. Това решение, ако си мислите, че е било на Местан, аз бих могъл да ви отговоря. Това стана в първите месеци на моето председателство. Нали си спомняте, че бях избран на конференция едва през януари месец? Точно така. Вече само след 2 месеца БСП и ДПС образуваха правителство. Но аз мисля, че по този въпрос... И на кого беше тогава предложение? Ако не е било ваше, на кого е било? Пак ви дърпам за езика. Господин Хекимян, имахме 3 разговора по тази тема в това студио. Вчера вие, между прочим, когато ме поканихте, ми отправихте едни теми за разговор, около които се въртим и аз наистина много съм ви задължен, че спазвате тази коректност в отношенията ни. Темата за Пеевски наистина беше изведена на първо място. Отношение с ДПС беше на трето място между другото теми. Така е, да. И що се отнася до Пеевски, мисля, че съм дал многократно отговори на този въпрос и ви казах да поговорите и с господин Станишев. Дали това не е част от по-голяма сделка? Ама защо да не се връщаме? Не, наистина тази тема е безкрайна. Кажете ли сега, вашата амбиция е по-скоро към българските изселници в Турция. Оттам ли разчитате да получите гласове? Какво казвате? Нашата амбиция е към... На вашата политическа амбиция насочена ли е директно към гласоподавателите, които са в съседна Турция, българските граждани, които живеят там? Що за въпрос е това? Какво ме питат? Питам ви дали... Не, аз ви гледам в очите. Да? Амбицията, т.е. ние се борим за гласовете само на избирателите от Турция. Не, всеки има някаква таргет, всеки има някаква мишена, която голи целева аудитория. Защо не се освободите волево поне за миг в този разговор от митологемите, които са ви замъглили съзнанието, когато сядате да водите диалог с Лютви Местан. Партия ДОСТ, партия МПСД и Обединение ДОСТ ще се борят за гласовете на всички български граждани. Къде имахте най-голям пробив на последните избори? Къде имахте най-голям пробив? Вие знаете ли колко гласа са дадени на госпожа Цачева заради подкрепата на ДОСТ? Кажете колко гласа. Каквото и да кажа, ще бъде само мнение, което вие не може да споделите, защото нямахме наш кандидат. Но на изборите ще видите какво е съотношението на гласовете, получени вътре в България за ДОСТ, и гласовете, които очакваме от чужбина. Именно за това, защото още господин Екимян, нека да отговоря на въпроса. Ще се борим за гласовете на българските граждани и в Джебел, и в Гебзе, и в Момчилград, Дулово, Силистра, и в Гент, и Скарбек. За всички гласове на български граждани, които споделят идеите на коалиция ДОСТ. В Стара Загора и в Пловдив. В Стара Загора, Пловдив, Видин, Враца, Оряхово. Да продължим ли с изреждането и на имената на градовете? Чака ви брутален сблъсък, така казвате самия вие. Чака ни брутален сблъсък между политическата идея и парата. И идеите ще спечелят срещу ДПС парата, срещу ДПС репресията, срещу заплахите за уволнение от работа. Дошло е това време. Време разделно между прочим,
А пак ли се връщате към историята? Не. Защото Извинете, само да ви кажа. Ако ще се връщаме към историята, ще се върнем и към романа Време разделно. Ще говорим и за, знаете ли, за Армен Ивертум и Аривертум на Артеше Сабагян. Обичам историята. Искате ли да поговорим за история? Но обичаме образованието. Образователният министър ни чака, ще говорим за историята. Поканете ме. Да поговорим и за Армен Ивертум и за Аривертум. Нали така? Добре. Познавате ли този? Кажете ми на какъв език, този научен труд, научен в кавички. На какъв език ще водите предизборната кампания? Ще говоря на официалния език. И където обстоятелствата предполагат това, на срещата ми са само етнически турци, възрастни хора. Отново ще говоря на официалния език, но няма да се свеня да ги поздравявам и с няколко реплики да се опитам да обясня основните акценти от нашата предизборна платформа и на майчиния си език. Нека да последват още 16 наказателни постановления. Няма да спра с битката за майчиния език. Ще водя тази битка и в Страсбург до окончателната победа. Това е новото лице на Обединение ДОСТ. Добре, благодаря ви за това участие.